Здравейте, българи! Аз съм израснала ето тук. Това е района около Червен бряг. Качвам това видео, защото искам да събуда гражданското общество, тъй като от няколко година и половина се боря с качване на видеа, да предизвикам общината да се задейства и да поставят една ограда на гробищния парк, тъй като погребах наскоро баща си там. Няма ограда, хора. Плет. Най-обикновен плет. Просто трябва да се сложи. Това е безобразие. Защо общината не взима мерки към починалите хора, към паметта им? Защо общината не иска по никакъв начин да се задейства в помощ на гражданите, които живеят тук? Безобразие е това, че хора като мен, майка на 3 деца, се опитва да се бори за нещо толкова обикновено и в същото време непрекъснато ми се казва, че това не е начина, че не трябва човек да иска, че не трябва да си мълчи, трябва да е с маска. Не смятам така. Смятам, че всички ние сме отговорни за положението, в което сме, и когато се касае за нещо от такава значимост, трябва да се задействат всички възможни органи и да не чакаме единствено лице да решава съдбата на останалите. Това, моля ви, хора, който има власт над това нещо и би могъл да помогне това да се случи, аз лично ще му благодаря за което и надявам се, че това ще се види отгоре. Благодаря ви.